Ти стартира твоята, мога ли да кажа, кариера? Можеш да кажеш, да. Ти стартира твоята кариера с едни видеа, които бяха много провокативни. Пияна ли беше? Защо ги направи тия видеа? Направих видеята, за да мога да стана известна. И стана ли? Станах, да. Сега в момента си певица, така ли? Да, към Miss Music TV. Какви песни пееш? Какво пееш? Какво могат да чуят хората от теб? Ами пея поп-фолк, сама си пиша текстовете. Имаш някой хит, който си направила, например? Да, скоро ма знаят с песента ми чупи. Не ще играя другата жена, нямаш право на моята душа, но губиш ме, разбираш ли това? Твърде късно е да молиш, грешките си ще повториш, но губиш ме, разбираш ли това? Чупи, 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 чупи. Аз подочух, имам един слух, така се носи, че ти готвиш някаква песен за някакво друго гадже. Така ли е? Лошо гадже ли? Как беше песента? Да, имам текст, който е посветен на бившия ми приятел, който много го мразя. И тази песен е посветена специално за него. Можеш ли да ни го изрецитираш сега този текст? Ти предполагам, още не си написала песента. Може да ни я изпееш или да я изрецитираш, да чуеме какво се пее в песента за бившия ти мъж. Мога да ти я изпея, тя е записана и е пусната в YouTube. Може да изпееш песента, която се пее за бившия ти мъж. Мога, да. Я да видим. Забравих текст. Сляпа ли бях, луда ли бях, че с такъв мухлю аз спах. За нищо не ставаш, със всяка си лягаш, не подбираш, с тях се излагаш. От крайния квартал хващаш ефтин батала, по селата си просто number one. Черни, бели, грозни, дебели, нагалено смешник ще ти викам аз. Бай, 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 мръсното куче ме лай. Бай, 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 куче мръсно от рай. Бай, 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 мръсното куче ме лай. Бай, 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 куче мръсно от рай. Отдава ти се лириката, така силен текст си написал. Как така ти дойде този силен текст да напишеш? От омразата ми към него. Е била голяма омраза, така защо го мразиш? Нормално и да го мразя, открадна ми 300 лева. Добре, кой ти е кумира в музиката на теб? Адриана. Коя Адриана? Поп-фолк певицата. Тя ти е кумира в музиката, на който искаш да приличаш. Да, тя ми е любимка. На мене също ми е любимка. Поздрави на Адриана. Коя е най-хитовата песен на Адриана според тебе? Според мен е Панамера. Това е тази Панамера. С кой е тази? С Джамайката. Значи Адриана и Джамайката са направили хитовата песен Панамера. Да. Може да ни запееш нещо от Панамера, да чуеме този хит на Адриана, Джамайката в изпълнение на Атанас Катушева. Каква съм ти пантера в твоята Панамера, да, да, да. И да те целувам, секси по корема, да, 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 да. Когато так чуя такава песен, просто трябва да замлъкнем всички. Това ли е най-хитовата песен? Абе, според мен всички ти песни са хитови, все пак това е Адриана. А какво ти е отношението, примерно, към изпълнители като Франк Синатра? Ами не знам кой е. А примерно като групи като Aerosmith? Не съм ги чувала. Слушам само поп-фолк. Примерно хора като Майкъл Бубле харесват ли ти? Кой то са? Няма значение, нали сега, кой е Майкъл Бубле, нали, не е важното. Важното е, примерно, да знаеш Павароти, нали? Не го знам. Като ме извикат да пея на участие, първо почвам с моята песен, която стана най-много известна, Чупи. И след това си пеят другите песни и след това нейните. Чупи, чупи, чупи. А ти как разбра, че можеш да пееш? В смисъл, сънува ли го, някой каза ли ти, как разбра, че ти си певица? Не, просто отвътре ми дойде. Отвътре ти дойде? Да. Здравейте, аз съм Атанас Катушева и днес ще спирам хора, за да ги питам, биха ли спали с мен. Здравейте!
Здравейте. Бихте ли спали с мен? Не. Добре, грозна ли съм? Не. Жена му е зад него за това. Здравей! Здрасти. Би ли спал с мене? Не мога да кажа. Защо? Защото имам приятелка. Нищо, ще имаш и любовница. Здравей! Здрасти. Искам да те питам нещо. Питай. Би ли спал с мене? Не, Защо? защото си имам приятелка. Нищо, ще си имаш и любовница. Харесва ли ти? Здравей! Здравей! Здравейте, кажете. Искам да ти задам няколко въпроса. Какви са те? Би ли спал с мене? Много съм озадачен. Не бих, защото не ви познавам и не бих направил това с непозната. Не съм такъв тип. Ще се запознаем? Аз съм Атанаска, приятно ми. И не бих направил това с непозната. Аз съм Атанаска, приятно ми. Тъс направо му уби жена му и зад него и не може. Би ли спал с мене? Що не? Нали? Да. Хубава ли съм? Не ми хубава си. Интелигент човек. Нали? Те критериите не са много високи. Мисля, че не съм за това интервю, тъй като търся друг тип. Вече съм достатъчно озрял и достатъчно в живота, за да мога да търся друг тип. Здравейте! Здравейте! Сори! Не говорят български. Какво ти харесва в мене? Какво бихте искали да ви харесва? Вие какво харесвате в себе си? Аз на теб ти задам въпроса, ти какво харесваш в мене? Очите, лицето, гърдите, дупето. Вие ме питате за тялото. Кое не ми харесваш? Първо с малко по-пълна, от които момичета аз харесвам. Наричаш ме дебела? Как ти искаш да го наричай? Би ли спал с мене? Не. Защо? Не мога да ви кажа. Защо? Кое не ми харесваш? Не мога да ви кажа. Грозна ли съм? Не. Грозна ли съм? Не. Според теб имам ли силикон? Не. Добре, благодаря. Естествена съм. Естествена си, да. Ти какви жени харесваш? С силикон или без? Без. Без, нали? Естественото е по-добре. Искам да те попитам, би ли спал с мене? Не. Искам да те попитам, би ли спал с мене? Не. Защо? Ти си мой тип. Защо? Кое не ти харесва в мене? Стиран съм просто. Защо? Бях категорично неясен. Става визия въобще никакъв шанс. Какви качества трябва да притежава една жена? Каквито са важни за нея, тя трябва да върви по своя път, да следва своите интереси, да се развива в посоката, в която тя желае. Какво да кажа? Кажи тук за Нела. Нела мина баща ми за една ракия. Коя е Нела? Нела е моята приятелка, с която си правим лайфове. И какво прави Нела? Нела пи ръки, почна баща ми в нас. Това да не се случва за първи път. Не. Какво? Нищо, ние с моя приятел гледахме. Гледа си, какво си гледа? Гледах баща ми как правя Нела. Отидохме в коридора и то в коридора, нали, вратата е стъклена и гледахме през прозорчето. И какво виждаш? Как правят секс. Нали... И му правиш. Тя Нела, що така се дава за една ракия? Защото е алкохоличка. Баща ти, що така я пердеш? Защото и Назор човека, няма жена. Нела, за първ път ли се случва за една ракия така? Ние с нея ходим в една кръчма и там тя си намира някой дартак, примерно за 15-20 лева и половината ги дава на мене, пък с другите пари, примерно и купувам ракия. Ти като някакъв сводник? Да.
Еми, цигарки ми купува чипс, но е. Нема, що така се предаше за една ракия, бе. Еми, Сърбия. А? Сърбия. Сърбия? Сърбия. Ама тя някаква развратна ли е? Много тя у дома като се напи, почва да прави стриптиз, съблича се чисто гола. Тя на колко години е нела? На 36. Секси ли? Еми, според мене, да, има големи. Чакай сега, каква е историята? Къде отивате, какво правите? Добре, отиваме първо на кръчма. И тя среща един дартак. И вика, ще ме почерпиш ли? И той вика, да. И се дига блузата и се показва. И той вика, учи хубави. И почна да ни черпи с бири. И тя вика, айде вика да ти завърчи един И той вика, добре, вика, нямаш проблеми. Вика, 20 лева давам. Аз извиках комшията да ходим от тях, да намерим... Ама иначе 20 лева, съгласни ли сте за 20 лева? Какво? Да, тя е съгласна за 20 лева. Да му извърти един за 20 е съгласен. Да. И комшията сяда и той на нашата маса. Викам, комшо, трябва да дадеш терен горе у вас, че ще има шоу тая вечер. И той вика, добре. И тръгнахме тримата към блока ми. Той ми и комшия живее на третия етаж. Аз вземам чаршафи долу от дома, да можем да им застелим леглото. И ние пим с комшията в другата стая, а пък те от татъка си пердаша. Пълна програма. Нали само са пълна програма. Направи с тя. Направи. Направи. Тя не такова, не отказва. Еми не отказва. Той човека и плати, и пие, и купи как. И пиене. Колко струва това пиене? 2 лева и ракията. 100 грама. Гроздова мека топлина. А баща ти за пръв път ли така и се нахвърли? Ами не, баща ми и той си А баща ти води ли някакви други или само с него си действа? Да, водеше. Како я Ама аз води? ги гоня. Що? Ами, нормално е да ревнувам баща си, все пак. А от Нела не го гониш? Не, Нела ми е приятелка, искам да ми стане майка. И как беше секса между баща ти и Нела? Ами, според мене, добре се справя баща ми.